Здравейте, приятели! Разказвам ви колко е важна земята на нашите деди, на нашите родители да бъде възстановена от нас. И са щастливи тези, които са успели да намерят сили и средства, разбира се, да възродят бащиния дом, дядовата къща, бабината къща. Знам, че са все повече и повече в днешни времена такива хора. Когато имате такава родна земя, обаче, но там някой живее или там вече няма къща, или е продаден този дом, е много важно да отидете и ако няма старо дърво, което е съдено от дядо, от прадядо, от прапрародителите ви, е много важно да откриете саморасло дърво. Много често това са джанки, но може да е ето както този орех. Виждате ли? Той е расъл сам, той се е самозасял. И този орех, знаете, че аз облагородявам родното място на моята прапрабаба, този орех е саморасляк, така както се казва в севера, в северозапада. Това дърво е саморасло. То само се е насадило, разбира се. Вероятно катеричка е оставила тук орехчето в земята и когато вие откриете такова дърво, може да е дива дюля, може да е дива джанка, може да е дива круша. Много е важно да си го запазите или да си го вземете, да си го преместите във вашия двор и да си го отглеждате. Дърветата, които се самозасяват, тревите и цветята в дворовете на вашите прадеди, носят именно този родов дух на земята, в която са живели дедите ви и същевременно вие черпите от нейната сила. Желая ви много сбъднати мечти и родово благополучие!